на 20 февруари. Здравейте и добре дошли във Всеки следобед. Аз съм Кристиана Стефанова. Започваме с снимки на една бразилско-американска пенсионерка. Знам, че не си представяте именно Алесандра Амброзио, като чуете думата пенсионерка, но е факт. Красавицата метна крилата на ангел на Виктория Сикрет през миналата година и обяви, че се оттегля, за да има време за децата си. Моделката публикува тези снимки от почивката си на Бахамите и в Мексико, където се забавлява с наследниците си Аня и Ноа. Фигурата на 36-годишната красавица пък въобще не мислим да е коментираме. Иначе от днес стартира нашата томбола, посветена на всички дами. Зарадвайте с подарък от нас, любима за вас жена, по случай 8 март. Това, което трябва да направите, е да напишете поздравление за своя приятелка, майка или пък дъщеря под тази моя снимка на нашата Facebook страница, като отбележите името на дамата, на която искате да подарите подарък за празника на жената, а тя ще чуе вашето послание от ефира на канал 3. На 8 март ние ще изтеглим 3 печеливши, които ще получат комплект козметика от нашите партньори. Да направим празника още по-красив заедно. А днешния ден още по-цветен. Вижте какво ви подготвихме в предаването. Във вторник, във Всеки следобед, ще видите: защо във връзката често се случва мъжът да започне да се дистанцира и какво да направим, за да запазим партньорските си отношения? Психотерапевтът Миглена Кючукова в рубриката 5 причини, 5 решения. Огромен процент от хората, страдащи от диабет тип 2, имат и проблем с наднорменото тегло. Турският специалист професор Гюкхан Яджа пристигна у нас, за да консултира безплатно пациенти, които се нуждаят от лечение и хирургическа намеса. Как и къде, ще разберем в предаването от самия него. Храним се правилно, тренираме усилено и въпреки това не получаваме желаните резултати. Как да свалим вечните 4-5 кг? Кондиционният треньор и специалист по хранене Инес Собашка споделя професионалния си опит. Години наред тя е определена като една от най-секси изглеждащите певици, а днес изглежда още по-съблазнителна. Има 2 провалени брака зад гърба си, но от 15 години живее с по-млад от нея мъж и с това разбива колежките си от естрадата. Кристина Димитрова споделя тайната на вечната младост на гости на Жаблянова. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа. Започва рубриката ни 5 причини, 5 решения и днес ще разберем защо във връзката често се случва мъжът да започне да се дистанцира и какво да направим, за да запазим партньорските си отношения. Повече по темата ще разберем от психотерапевтът Миглена Кючукова. Меги, здравей, добре дошла. Здравей, Криси. Как и защо се случва така, че мъжът понякога се дистанцира, понякога в началото на връзката, понякога вече след години? Какви са най-честите причини? Много често това се случва във връзката в началото и може и когато е дълга връзката. Често мъжете се дистанцират и това не бива да плаши жените по никакъв повод, защото те трябва да имат ясна стратегия как да се справят с тази дистанция. Понякога тя може да работи наистина в тяхна полза, стига да не идват в повече на мъжа. А на какво се дължи това дистанциране? Мъжът има нужда от глътка въздух, нещо се случва, натрупват се проблеми, това е неговия начин да изрази себе си или някъде друга да се корени проблем? За мен е първата причина, мъжете чувстват любовта по различен начин. Те изпитват любов на изблици и тласъци още в началото на връзката. Понякога те се страхуват, че могат да бъдат доста уязвими и това е техния начин те да се самосъхранят. Те се дърпат от време на време от връзката, за да намерят сили и отново да продължат. Тук моят съвет към жените е да оставят мъжа наистина, ако го обичат, в неговата си дистанция и не биват да идват в повече, да го питат, например, има ли друга жена, защо се дистанцираш, дай причина. Много често жените се страхуват от тази дистанция, защото смятат, че това е край на връзката. Но всъщност това не е край на връзката. Това може да е много хубаво тяхното начало на връзката. Друга причина, поради която те се дистанцират, възможно изобщо да не е свързано с жената. Много често имам такива клиенти,
които споделят жените, че се страхуват от дистанцията, която им дава мъжете. Много често после излиза наява, че неговата дистанция е свързана с проблем в работата, но той не желая да сподели, защото това ще покаже неговата слабост към жената. Друга причина е мъже, които не са готови за сериозна връзка и когато усетят силата на любовта и невъзможността да се справят с връзката като цяло, те се оттеглят в тяхната си черупка и това всъщност им дава възможност да помислят дали да продължат. Много често мъжете тук спират връзките и аз мога да дам един съвет да не бързат с това да спират връзката, когато се чувстват не толкова влюбени вече в жената, а да си дадат време и да помислят върху поведението си и да дадат шанс на тази връзка, когато вече усети, че е готов да се завърне. При жените също е важно да знаят, че трябва да споделят тяхната мъка и болка, но след като се завърне вече мъжа при тях. Тоест, когато тази дистанция премине и той се отваря към тях и се завръщат във връзката, те трябва да го научат, че уязвимостта не е толкова страшна и да споделят как са се чувствали в този период, в който те са чувствали самотни. А тук те могат да го обърнат в тяхна полза. Независимо колко е дълъг периода, те трябва да намерят себе си тогава и да се забавляват и да не показва, че реално отдръпването на мъжа може да ги изкара извън равновесие, извън техния баланс. А когато пък мъжа усети, че жената е балансирана и владее добре чувствата си, емоциите си, не го залива, той тогава много често се връща при нея. Добре, да, ама ако това отдръпване е свързано с изнасяне от общото жилище, наистина граничи с раздяла, какви са полезните ходове на дамите в една такава ситуация? За мен полезният ход е винаги да му покажете, че вие имате чувства към него, ако наистина това е така, но да го пуснете с ясната представа, че уважавате неговите решения, такива каквито са. Те за този момент може да са не толкова добри за самата връзка, но в процес на време може точно тази раздяла да влияе положително на връзката и това отдръпване да работи изцяло в полза на двойката. По-скоро рационално или емоционално е така отдръпването от страна на мъжа, пречупено през разума за това, че така е редно, че нещо не върви, или по-скоро свързано с тяхните чувства и емоции, които са така поистинали? За мен е по-скоро отдръпването емоционално. Мъжете са устроени по много различен начин от нас, жените. Ние се влюбваме и искаме цялото време да си прекарваме до любимия си мъж. Докато при мъжете те се влюбват много интензивно. Толкова интензивно, но това е от време на време. Т.е. те имат нужда от това отдръпване, за да могат на приливи и отливи да, мъжкото влюбване, точно така да разбирам. Така. Това е на приливи и отливи и те имат нужда от това леко дистанциране, за да се свържат отново с жената. Нека жените да не се плашат толкова много от дистанцирането, а да го обърнат в тяхна полза. Каза да се забавляваш, да излизаш, да не показваш, може би, до някъде емоциите в себе си и това, че си оревала цялата къща, всичките си приятелки и така нататък, но от друга страна това би могло да бъде изтълкувано, като ето тя не ме обича, тя продължава живота си, тя се забавлява, тя не се съобразява, на мен ми е тежко, аз се дистанцирам, имам нужда от нейната подкрепа, пък тя си прави каквото си иска. Да, мъжът, когато се дистанцира, той е уязвим. Тоест, той не може да владее чувствата си, емоциите си на този етап и се чувства слаб. И той иска да се оттегли. Когато жената покаже, че е уверена в случая и се забавлява и си върши нормалните си задължения, т.е. не я изкарва извън равновесие, извън нейния баланс, тогава мъжа вижда една сигурност в нея и много често и в практиката ми аз го виждам, те често се връщат при тях. Тук идеята е, защото е доста примамливо това усещане на увереност, идеята е, когато този мъж се открие към нас, излезе от неговата черупка, ние да имаме смелостта да му покажем, че всъщност това много ни е наранило. И така ще го научим той да споделя и да види, че споделяйки чувствата си, емоциите си с нас, всъщност не е толкова страшно. И в практиката ми показва, че после дистанцията става много по-къс и много по-закратко и мъжете се отварят много към жените, когато пък видят, че не е толкова страшно емоционално да се слаби.
Добре, да, ако мъжа има нужда от прекалено много време, жената не трябва ли да направи нещо, все пак да покаже интереса си, любовта си към този мъж? И какъв е правилният подход, ако наистина това важи под някаква форма? За мен отдръпването на един мъж означава, че той е загубил този силен тласък и изблик на любов, за който ние говориме. И е важно жената тогава да не го закача много, т.е. да не го търси, да не го притеснява, да не иска обяснение, а тя да и леко да се отдръпне. Поведението, ако той се отдръпне назад малко, ние трябва да се отдръпнем малко повече, за да го оставим в това празно пространство и той да помисли. Ако се мине доста дълго време, и тогава явно това не е вашия партньор и ви очаква нещо по-хубаво в любовта, ще предстоите първа нов партньор да срещнете. Т.е. могат да се откажат от тази връзка. Много жени използват тези чисто женски оръжия като съблазняване, като създаване на домашен комфорт, непрестанно готвене, защото знаем, че любовта на мъжа минава през стомаха. Работи ли това или напротив, още повече отблъсква мъжа? Да, в практиката ми виждам, че заливането на прекаленото внимание към мъжа, мъжа се отдръпва и то много по-бързо, отколкото очакваме ние самите и тогава започваме много да страдаме и да смятаме, че края на света е дошъл и се държиме много емоционално нестабилно, защото ние вече сме се влюбили, заляли сме го, дали сме всичко от себе си, но в крайна сметка той се отдръпва и тогава за нас емоционално ние страдаме доста. Тук моят съвет към жените е да си показват интереса, но много да оставят време и да си го покажат интереса, например, след 2-3 седмици, да пишат как е, дали е добре. Ако той след 2-3 седмици му е минало, той ще намери начин да стигне до нея, ако я обича. Вариант ли е мъжа, да речем, да се е влюбил в друга жена и това да е причината за неговата дистанция? И тук основната партньорка има ли поле за ход? Да, възможно е, ако нещо му е липсвало във връзката, той да намери начин да си го достави някъде отвън. Има два момента. Понякога тази връзка, третия човек, който дойде, може да я направи много хубава тяхната връзка и да му достави на мъжа това, което му липсва и реално двойката да стане по-стабилна. Но когато стана дистанция, това означава, че мъжът отново е минал във фазата на влюбване в любовницата, но това също ще премине, ако жената знае как да се държи. Добре, да, едни разумни и зрели хора ми се струва, че комуникират за това, което се случва между тях. Добър вариант ли е все пак след като дадеш времето за свобода на мъжа, да така да го потърсиш, да го поканиш, да седнете на масата за преговорите, да изясните кой какви очаквания има, къде се намира и каква посока ще поемат заедно, ако въобще продължават напред? Да, за мен мъжа първо трябва да е готов и да е отворен за един такъв разговор. Тоест, ако инициативата не идва от него, по-добре да не се поема това. Да, жената иска такъв разговор, но той не е готов, той няма да й го даде по никакъв повод. По-скоро той няма да я чуе. Тя може да иска много да се излива и да разказва, но той ще си затвори ушите за това, което не му харесва. Той трябва да е готов изцяло за един такъв разговор и да бъде иницииран от него самия. А вариант ли е? Знаем, че мъжете така не са много доверчиви, но когато имат някакви душевни тързания, често пъти си споделят с приятели. Добър вариант ли е жената през приятелите да се опита да разбере какво се случва или това, ако мъжа разбере, би го подразнило още повече? Да, за мен това не е добър вариант чрез приятелите, защото това ще го подразни много повече, тъй като ще покаже много голяма слабост на жената и че на всяка цена иска да стигне до него и това само би го накарало да се дръпне още повече. Едва ли не, тя няма доверие на мъжа и търси подход чрез приятелите до него. Моят съвет е да не го правят жените. А има ли право да поставя условия жената в един такъв период, да каже, мисли си 2-3 седмици и след 3 седмици искам така готов отговор на къде продължаваме или това отново би отблъснало мъжа? Не, това не е добър вариант да поставяме ние условията, когато сме в позиция мъжа да се е дистанцирал. Когато той е отворен към нас и отново го усещаме, че е влюбен, обичан и тогава може да си поставим условията, но трябва да мине този период на дистанция.
Добре, де, какъв период трябва да му дадем? Ако това продължава прекалено дълго и е свързано с негативни емоции за жената, по-добре да знае истината и някак си да преживее, дори ако се касае за раздяло, отколкото да стои в това неведение. Да, мъжете трудно казват край, трудно намират тази смелост, защото се страхуват от реакцията на жената. Това е неговия начин той да се оттегли от връзката. Ако тази връзка има бъдеще, той ще намери начин да се върне. Но ако няма бъдеще, аз съветвам моите клиенти да изчакаме малко, изчакваме месец, може би два. Ако той не потърси дамата, ние съответно се насочваме на друго място, на което може да получим това, което ни е липсвало във връзката. Добре, Меги, аз много ти благодаря за днешното. Ти благодаря. Ние продължаваме напред с изключително любопитни теми. Вижте това, което предстои до 17 часа. Във всеки следобед ще видите още. Огромен процент от хората, страдащи от диабет тип 2, имат и проблем с наднорменото тегло. Турският специалист професор Гюкхан Яджа пристигна у нас, за да консултира безплатно пациенти, които се нуждаят от лечение и хирургическа намеса. Как и къде, ще разберем в предаването от самия него. Храним се правилно, тренираме усилено и въпреки това не получаваме желаните резултати. Как да свалим вечните 4-5 кг? Кондиционният треньор и специалист по хранене Инес Субашка споделя професионалния си опит. Години наред тя е определена като една от най-секси изглеждащите певици, а днес изглежда още по-съблазнителна. Има два провалени брака зад гърба си, но от 15 години живее с по-млад от нея мъж и с това разбива колежките си от естрадата. Кристина Димитрова споделя тайната на вечната младост на гости на Жаблянова. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа.